Председателят на Националният предизборен щаб на политическа партия ГЕРБ Цветан Цветанов проведе среща-разговор с академичния състав и студенти на Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов. Срещата се състоя през вчерашния ден в конферентната зала на Корпус Юг. Цветан Цветанов и придружаващите го народни представители от ГЕРБ, кандидата за кмет на община Свищов от ГЕРБ инженер Иван Хараламбиев и членове на ГЕРБ бяха посрещнати от ректора на Свищовското висше училище професор доктор Величко Адамов, който откри срещата. Господин Цветанов, бих искал да кажа, че в лицето на Стопанска академия и специално в мое лице, вие имате подкрепа и поддръжници, защото Стопанска академия до този момент нищо не е ощетявана в своето поприще. Здравейте на всички! Малко е необичайен часа за подобна среща. Аз ще говоря не толкова в качеството си на вътрешен министър, а ще говоря в качеството си на председател на предизборния щаб на политическа партия ГЕРБ във връзка с предстоящите избори. И когато наближават избори, знаете, че се правят много подобни срещи, за да може да се разговаря по същество с българските граждани, а в това число в момента, в частност с младите хора. Разбира се, когато сме в Свищов, всеки свързва Свищов с това, че в Свищов има живот. Има млади хора, има хора, които всъщност са дошли тук да се образоват, а и вие сте дали доста кадри, които след това са влезли в държавното управление и в управлението на местната власт. За нас е изключително важно да направим политики, които да са реални, както за младите хора, така също и за останалите български граждани. Но за да се случи всичко това нещо, много са нещата, които трябва да направим заедно. Това е на първо място всеки един да има своята гражданска позиция, всеки един да бъде активен в този процес, който се нарича избори, и процес, който след изборите идва като гражданска позиция на всеки един като български граждан. И това, което днес правим като подобна среща, е всеки един от вас да има гражданска позиция и да се възползва от най-ценното, да отиде и да упражни правото си на глас по вътрешна убеденост. Вие сте хората, които трябва също да дадете вашия дял за назначаването на кметове, общински съветници и президент и вице-президент. Защото в много от случаите младите хора са тези, които не се вълнуват от политика. А реално вие сте най-засегнатите от грешните решения, които се взимат някой път от грешно избраните политици. Затова вие трябва да бъдете активните млади хора, които всъщност да дадете вашият принос към общото за развитието на страната. Както и да гледаме по-добре младите да са активни и да дават бъдещия тон на страната как да се развива и също така да убедим нашите родители, бабите и дядовците за това, което всъщност вие възприемате, защото вие боравите с най-съвременните технологии днес. Вие се информирате най-много от всички, които ползват най-така предимството социалната интернет мрежа. Така че вие сте хора, които постоянно се информирате и вие имате вашето убеждение как трябва да изглежда вашия град или какво трябва да направите като граждани, за да може действително да участвате активно в този процес. Пренебрежението към изборния процес, неотиването да се гласува, означава само едно. Случайността ще определя нашето бъдеще и всъщност всеки един ще отива и ще си определя бъдещето, ако вие не сте отишли да го направите. Затова и днес тук е много важно всеки един да си направи равносметка от това какво очаква, какво би направил и как би го направил в предстоящите избори. Днес сме тук с кандидата на нашата партия ГЕРБ за кандидат Иван Хараламбиев. Мисля, че го познавате или ако не го познавате, имате възможност да се запознаете. И всеки един от вас след дискотеката, когато се приберете в събота вечерта, в неделя, просто да не пропуснете тези 5 минути, които са важни, само да отидете и да упражните правото си на глас. Това е вашето бъдеще, това е бъдещето на страната и това е бъдещето на вашите населени места, в които живеете.
Вие имате една прекрасна академия, едно прекрасно висше училище, в което си получавате вашата квалификация и висше образование. Ние обаче искаме, освен това, да имате и такива условия за живот извън академията. Тоест, да имате добри пътища да се придвижвате, който е с автомобил. Може да ги имате. Да имате такава транспортна схема градска, която да ви позволява, който иска с автомобил, който желае да има градски автобус. Ние сме един от много малкото градове в страната, който няма развит градски транспорт чрез автобуси. Няма. И не защото не може, просто защото никой не иска да го направи до сега. Особено важно място в нашите идеи за управление на града, не само моя идея, но и на целия ни екип от партия ГЕРБ, кандидати за общински съветници, кандидати за кметове на населени места е, че без тясното сътрудничество и съвместна дейност с Стопанска академия, Свищов не може да мръдне напред. И смятаме, веднага след изборите, първото нещо, което да направим официално, да поискаме и да разработим съвместно с Стопанска академия един проект за доразвиване на спортната база. В Свищов в момента има само един басейн, в Свищов не достигат спортни площадки. Има една закрита зала. Искаме да ви създадем условия, освен за учене, условия за спорт. Искаме да управляваме общината заедно с Стопанска академия. Искаме да привлечем вас, като студенти, като активно мислещи хора, млади, да подпомогнат общината в разработването на проекти, в даването на идеи. Искаме да поканим ваши представители на студентския съвет, да бъдат постоянни наши консултанти при определение на приоритетите за работа в общината за годината и за 4-годишния мандат. Ако успеем да направим това нещо, аз смятам, че тогава наистина Свищов няма само да се кичи с значка, че има Стопанска академия, а Свищов ще добие действително академичен вид. Академичен европейски вид. Такава е била идеята на дарителят Ценов. Такова е нашето задължение да я изпълняваме постоянно. Тя не се осъществява веднъж за винаги. Тя е един процес, който трябва да продължаваме, докато го има Свищов. Докато има академията, ще има и Свищов. Благодаря. Знаете ли кое е най-важното, за да успеем в тези избори? Да зачеркнем това, което нито един студент не иска да получава. Това е 2. Да. И това е оценката, която пък провокира за втори път да ходиш. Така че нека да не ходиме на балотаж, а направо да зачеркнем номер 2. Мисля, че нещата ще бъдат както трябва. Преподавателят в Стопанска академия доцент доктор Валентин Милинов помоли Цветан Цветанов за съдействие от страна на правителството за ремонт и разширяване на спортната база на висшето училище, за да могат младите хора да спортуват, като уточни, че базата на академията е била една от най-добрите в България. Освен това, доцент Валентин Милинов изказа благодарност към правителството, че за пръв път от 20 години е направена реформа в образованието и се закри една репресивна система като Висшата атестационна комисия, която 4 правителства преди това обещаваха да реформират. На това Цветанов коментира, че предишните правителства няма как да закрият това, което те са създали. Присъстващите в залата имаха възможност да отправят своите въпроси към Цветан Цветанов. Искам да помоля местната структура в лицето на кандидат кмет Иван Хараванджиев да ви заведе, да ви покаже нашия кмет какво прави в момента. Как готови кръгови движения ги затваря. И не знам кой му дава право да го прави това нещо. Или улица затваря и прави площади, които с ремонтните средства са, леко да кажа, цинично и смешни. Веднага да отговаря. Сегашният кмет, както и всички кметове във всички 264 общини в страната,
са избрани от техните работодатели. Това са жителите на населеното място. На 23-ти всеки един, правейки подобна равносметка, може да направи правилният избор. Важното е да отиде и да упражни това право. Това е всъщност хубавото на демокрацията. Че не този, който яде баницата, а тези, които са му дали да яде баницата. Така че в тази посока всеки един от нас трябва да упражни конституционното си право. Да отиде до урната и да гласува. 5 минути отнема цялостното упражнение. Но зачерпвате номер 2 и не ходим на поправителен на балотаж. Както ако изкара някой от вас двойка, знаете, че отива след това на поправителен. А тук всъщност се стремим да няма. Вие съвсем различен, дали не може по някакъв начин да се ревизира и да се види какво правиш, Всичко може да се ревизира, когато стъпи новия кмет в длъжност и всичко може да се ревизира и от компетентни органи, когато бъдат сезирани на всичко това. Господин Цветанов, при нас много интересни факти, неща се случиха в град Свищов. Преди около един месец в Свищов излязаха няколко улици, на които има постоянни адреси, а в същото време на тази улица, където точно мина тези 52 адреса, минава ЖП линия. Извършихме някаква проверка според нашите възможности и разбрахме, че там живеят хора, които в същото време гласуват и в Царевец, и в Ореш, и в Свищов. Значи това са 52 адреса. И на всеки един адрес живеят от 7 до 10 човека. Значи това са близо 500 човека. И до сега имаме информация за 3 такива улици. Може да питам относно чистата на водата и на ВиК мрежите в град Свищов. Има ли съставен вече план за подмяна и рехабилитация? И в какви срокове може да се Отговарям кратко и ясно. През 2007 година, когато се бяха за първ път на избори, наш основен приоритет беше заложено подобряване качеството на питейната вода. Защо? Защото проблема, който е в момента, не е от случайна авария станала вчера или преди една седмица, а това е проблем от 15 години. Със същата острота стоеше проблема преди 4 години, със същата острота го поставяхме, със същото безхаберие се отнася кмета и до момента към проблема с питейната вода. Имахме възможност първата година от мандата да съставим едно, да го наречем реформаторско мнозинство в Общинския съвет. От 3 групи съветници, които сме в опозиция, всяка една отделна. За една година доказахме, че с правилни хора, с правилна организация на работа в ВиК, наши членове, наши специалисти, водата за една година се леко размъти 1-2 пъти. А сега се вложиха на около 6 милиона лева. Около 6 милиона лева в инфраструктура. Подмяна изцяло на довеждащия водопровод, подмяна изцяло на наборния водопровод. Това са тия термини данни ми интересуват. И въпреки всичко, въпреки тия 6 милиона, като последните 2 милиона и 100 хиляди лева, ето отношението на ГЕРБ, на партия ГЕРБ и на правителство на ГЕРБ към град Свищов, към община Свищов. Изплаква кмета на господин Борисов, на премиера през зимата, преди Коледа. Трябва ни 2 милиона и 100 оправяме водата. До една седмица, господин Христов, съдейства. Парите бяха в общината. Преди това взехме кредит общински 1 700 000 и от предишното правителство остана един участък в водопровода. Сметнете ги 1 600 000, 1 700 000, 2 100. Колко са били? И всичките тия суми, вложени в водопроводната мрежа, безконтролно, непрозрачно, при абсолютно нагласени, категорично го заявявам, това звучи описано на кмета, който предаде, категорично нагласени условия на конкурсите, изпълниха се, няма 2 месеца от как се експлоатира и тръбопровода почна да се разрушава. Това е чисто субективен фактор. Това е пример как един неправилно, като измама избран човек може да тормози цяла община. Искаме това да не се случи. Можем да управляваме ВиК и да ви осигурим чиста вода. Ще ти комфортно.
В момента вода няма защо. Това, което тече няма. Този проблем сме го решавали веднъж, без да ги има тия инвестиции, за последните години, ще го решим и с парите. Може би без пари, с пари още повече. Аз искам да ви благодаря за тази възможност да направим тази среща. Надявам се, че ако бъда поканен в по-широк формат, ще имам възможност да бъда пак. Ако трябва, ще го поканя и Митко Николов, кмета на Бургас, да бъде също. Защото трябва да се дават модели на успешен кмет, който е направил нещо за своята община и това е също с профила, който всеки един от вас трябва да изгражда, за да може да се налага в бъдещия резултат. Искам да ви пожелая успешен учебен процес, успешна учебна година, повече отлични оценки и повече двойки да зачерпнем на 23-ти. На 23-ти да зачерпнем повече. Бъдете живи и здрави и успеха!